Аз съм на 54 години. Постоянно съм живял тук. Последните 3-4 години само съм живея във Франция. Такова нещо не съм виждал. Това не беше просто буря. Аз видях фониовидно такова състояние, което според мен е малко торнадо. Смерч, може би, като по филмите. Нещо много страшно. Буря, вдигнати покриви, керемиди и в един момент чух едно някакъв тъп звук. Когато излезнах, това е един от символите на къщата. Надяваме се този път това, което ви заснехте и в Карлово, с болницата, с училището, не знае дали сте видяли яслите, също покрива и повреден. Това, което е във Васил Левски, няма да успеем да покрием всички тези щети с средства само от бюджета на община Карлово. Затова надеждите ни са държавата да помогне. Препоръчвам при такива събития хората се стоят вътре в домовете, да ни излизат, да ни се стараят да решават проблемите по време на буря.